След това се отправихме към една от няколкото винарски изби в региона. Винопроизводството и лозарството са познати по нашите земи от хилядолетия. На много места в района на Харманли и на Хасковска област се намират така наречените шарапани. Шарапаната, това е на скат, нареден горе от камък изделано, там където гроздето се гъчи, рони и така нататък. Имахме щастието да работим с един от най-добрите български професори, покойния вече професор Вълчев от Института по лозарство и винарство в Плевен. Той ни води в първите години във Франция, в Монпелие, в Италия. И така ние успяхме да вземем най-доброто като от сортовете, като клонове. И след като си създадохме лозичките, започнахме и създаването на лозовите масиви. Нашите масиви са на три местности. Тук района е много благодатен за производство на червени и бели вина. Имаме така доста голямо разнообразие от сортове. Разполагаме с 3200 декара собствени лозя, които са съставени от бели и червени сортове. Белите сортове са Шардоне, Совиньон Блан, Траминер, Тамянка имаме. Червените сортове също имат доста голямо разнообразие. Каберне, Мерло, Сира, българския сорт Маврут, българския Рубин, българския Мелник, Малбек. И това голямо разнообразие от сортове и собствени лозя и възможността да подбираме оптималния момент на зрялост на гроздето ни позволява да произвеждаме ни хубави и качествени български вина. При дегустацията на едно вино първо се обръща внимание на бистротата на виното и цвета на виното, както и неговия нюанс. Тук виждате доста наситен цвят, с за реколтата си добре запазен цвят, с виолетови нюанси, малко сини нюанси. След като обърнем внимание на цвета, обръщаме внимание на аромата на виното. Добре балансиран аромат, който е плодов, но има и съществени дъбови нотки в него. Дъбовите нотки идват от френските барици, а плода идва от самото подбрано грозди и специфичния начин на винификация на гроздето. Хубавото вино става от хубаво грозди. Това е и максимата на френските винари от Бордо, че близо 80-85% от качеството на виното става на лозето. Ние имаме собственици сме и на 170 декара оранжерии. Произвеждаме хиляди тона висококачествена селскостопанска продукция. Концентрирали, спряли сме се на производство на домати и на краставици.